Здравейте на всички! Аз съм Емре Метин. Ще разгледаме сглобяемата къща 3+1 от 57 квадратни метра, която построихме за господин Хюсейн в Чана Кале-Бига. Питате се дали може да има 3+1 на 57 квадрата. Сега ще видим, че може. Хайде да влезем и да разгледаме заедно. В тази 57 квадратна сглобяема къща, както виждате, имаме зона с еркер. Клиентът ни по-късно ще покрие къщата с дървена пергола. Както виждате, етикетът ни е там, номерът ни също е написан там. Тук ни посреща една стоманена врата. Виждате и един комарник тук. Хайде да влезем вътре да видим. Сега, когато влезем вътре, ни посреща хол кухня от 22 квадратни метра. Както виждате, това е напълно достатъчна всекидневна с кухня, разположена на 22 квадратни метра. Веднага до нея се намира всекидневна, една всекидневна от 13 квадратни метра. Веднага вдясно от вас е разположена спалня от 9 квадратни метра с двойно легло, ако забелязвате, и още по-надясно от вас има още една спалня от 12 квадратни метра. Веднага в следващата част имаме баня от 4,5 квадрата. Тази сглобяема къща, общо 57 квадрата,